Инструкции за безопасност при работа на бойлера. Първото нещо, клапанчето, което е предпазното на бойлера. Ето това. Този клапан е много важен. Той може по някой път да капе вода от него. Това е напълно нормално при нагряване на бойлера. Не трябва да се запушва. Ако се запуши, налягането в бойлера няма къде да отиде. Бойлера може да се спука. Лошчето до него е за аварийно изпускане на водата или за продухване на самия клапан, за да се провери, че той е отпушен. Няма боклуци, които да запушват на потока на вода. В менюто на бойлера може да се влезе в конфигурация. Натискаме Enter, стигаме до конфигурация. Тук може да бъде изключен или елнагревател, или слънчевия колектор. Слънчевия колектор се изключва единствено и само при повреда на някои от елементите, като температурен датчик, помпа, спукване на тръби. Това не трябва да се изключва при нормалната работа на бойлера. Не трябва да се маха тази отметка, защото по този начин се спират защитните режими, защита от замръзване и прегряване. И колектора може да се повреди. Не трябва да се пипат бутоните с мокри ръце, не трябва да се стои на мокър пот под бойлера, когато той се управлява и се докосва. И това са няколко прости, но критични правила. И ако се спазват, всичко ще бъде наред с експлоатацията на бойлера.